Чакай, почвам. Ето, сега снимаш. Сега вече снимам. Верно си 2,10. Чакай да видим колко, бе. 2,10. 11. Измерих на летвички. 20 летвички. 2,10, бе. 2,5-6. 2,10 бе, как бе? 11. Битък. Айде да го пускам сега. Чакай, бе. Ленци, ела снимай. Ама срежете това. Нож има ли? Тони, кликни там да те Някой видим. взема ли нож? Не, голям. Как ще го срежем това сега? Ала ще го изкарате ръвта. Чакайте, бе, спокойно. Я, ела снима малко, ела. Дай, ще знам, да. Зеле! Дай други. Ленци, ела тук. Това на клип ли го ваеш? Да, видим. това слуша, мога да кажеш нещо на жена ти. Кажи жена да го реже или да го фъргам. Бока да го реже или... Става въпрос за сома. Да спирам ли паузата? Не. Снимай малко. Снимай сега, как ще го пускаме вътре. Я снимам. Виж некъде в края, да, това къде това бърза. Дали ще оживее? Това за какво го взимах? Това дъската, защото ще го прави на Нали, Мъро ще го коля, ама той разбрал за друго да е. Чакай. Снимаш? Снимам го, снимам. Чакай, че не мога, оттам блести слънцето, не се вижда. Чакай. От само по мен. Чакай. Чакай да го пускай. Чакай да го видят. Иска да снимат. Hola. Qué grande. Повиси това, да мога хванат. Гледай се гътнеш в водата. Дай да го пускаме. Ай. Чакай, че не го снимава. Чакай, жената го пуска. Я повиси Тони. Bueno, gracias. Айде! Тръгна. Ами ще тръгне, чушки. Не, бе. Тръгна. Ще мътен още. Ще тръгне. Не минеме го вече. Тут има... Любо, спирам ли го това? Да.